И така, твой ден продължава с усмивка. Любомир Стефанов, Слави Василев, здравейте, господа. Здравейте. Радвам се, че сте тук. Казах, аз си обещах на зрителите, че ще правим страшна политическа дисекция на обстановката. Давайте сега. Гледам господин Василев и се сещам за любимия въпрос, който обсъждахме преди да влезем в ефир. Защо президентът взе това решение да даде мандата на БСП? Аз ще ви отговоря така, както ви отговорих преди ефир. Не мога да разбера защо е толкова интересно да задаваме въпроса кой ще вземе мандата, при положение, че хората, които ще направят правителство, са едни и същи. Това са тези депутати в Народното събрание, плюс заветните 4 гласа, които липсват. Преди малко научихме от вашия ефир, че господин Георгиев нямало да подкрепи мандат на БСП, което ми се струва странно, но очевидно. Всеки народен представител си има неговата логика живее в негов свят. При тези обстоятелства е много трудно да се направи дисекция. Шанс за кабинет има ли все още, който стои на масата, особено при наличието на връщането на Има такъв народ на масата на преговорите? Те винаги има, щом става дума за живи хора, особено в България, шанс има. А сега доколко е реалистично обаче да се надяваме за такова нещо, не сме декември месец, няма коледно чудо според мен на масата. Просто се чудя дали трябва да говорим за вивисекция или за дисекция, т.е. за политически трупли на масата говорим и за още живо нещо, което може да бъде изликувано, като му се отстрани тумора. Сигурно се надявам да е все още живо нещо. Значи минаваме на тема вивисекция. Ами, както чухме от независимия депутат, най-вероятно и други ще имат такива. Ето терминологията е специфична, да. Ако и други като него мислят, упражнението е обречено и така по-добре утре да се свършва тази мъка и да смятаме кога ще бъдат предсрочните избори. Тъй, че агонията, за която Кирил Петков говореше, май и той не му беше много ясно в какво ще се изразява и как ще се измерва. Тъй като според него агония била правителството, което съществувало в онзи вариант, където било трудно да си говорят, не си общували, не са чували, сърдели са тела тук на този ресторант, не гере там парите. Мисля, че фантазията му е бедна, което между другото е важи за всички български политици. Нямат въображение. Не си представят хоризонта, като направиш едно, какво следва от него, второ, трето, пето. И сега в тази ситуация забележете, когато всички говорят, всички. По-голяма част от политиците говорят, че изборите са най-лошото нещо, което може да ни се случат. Нямаме срещната точка, дайте да направим правителство, ама не някакво, не мандат на инат, да. А да направим правителство, което да има хоризонт 3 месеца, 4 месеца, 6 месеца, 5 месеца. Целият този политически, как да го кажа, всички тези политически сувалки обречени ми са на провал. Колеги, моля ви, намалете отвън на телевизора, защото си чувам гласа и не е много приятно. Аз смятам, че обречен на много неща са обречени на провал. Правителството с мандат на БСП е едно от тях. Но обречени са на провал и обречена на провал е надеждата на хората, че България ще се оправи. Аз това смятам, че дойдоха нови хора. Нека да го ситуираме в малко по-мащабен контекст това, което случва. Дойдоха нови хора, завършили в Харвард, с нов морал. И отново коалицията и коалиционната култура, която очевидно не присъства нито в Кирил Петков, още по-малко в Има такъв народ. Това са две новоизлюпили се партии. Показва, че много трудно в България ще има управление, което да произведе онези реформи, които гражданите очакваха. Нали, говорихме за съдебна реформа, нали, говорихме за промяна на модела, нали, говорихме за всичките онези неща, които докараха Кирил Петков в Министерския съвет. И какво стана? Отсреща на това обаче, което казвате, не стои ли страха на политическите субекти в този парламент, които не искат да ходят на избори? Ако гледаме социологията, много е на кантар за някои формации. Това е съвсем основателно да не искат да не ходят на избори. Това няма ли да ги накара да бъдат малко по-концентрирани в опита си да съставят кабинет и да останат още малко на власт? Колкото и грубо да звучи. Може би и ще бъдат. Корнелия Нинова е доста концентрирана. Аз се гледах сутринта в ефира. Тя очевидно гледа да изпъкне колко много това правителство в социална гледна точка е постигнало, направило. Вероятно това е така. Но това не е в състояние да промени цялостната оценка, според мен, на управлението на Кирил Петков, а именно тя не може да бъде друго, освен провал. Има определени аспекти, които са добри. Това, което направиха с капитана Андреево, е добро. Дали има неща, които са положителни. Но човек, когато се състава гражданин, когато се състава мнение, е цялостно. Господин Стефанов? Размишлявах аз на това как да оцеляваме продължаване промяната и си мисля, че кампанията, която ги доведе всъщност да бъдат първа партия в
отиващия с парламент, издъхващия, беше много свежа и се стоеше в повтарянето на лозунги, които Демократична България са изработили примерно при 10 години, СДС, като ОДС, още 97 година. Никакви конкретни действия. Това, което каза колегата, да, дошли хора, които са очевидно получили, пообиколили свят, както и много българи, между другото, вече, 30 години, няколко вече в прехода, но с липса на сериозен житейски опит. А политик не се става само, защото искаш. Проблемът за мен е, че техният опит да се ситуира, да направят нещата, води до много сериозно компрометиране на идеята, че младите хора, хора на средна възраст, хора от средна класа могат да променят нещо в България. Това е сериозният проблем. И наистина, българските граждани в целостта си, като направят една рефлексия със задна дата, какво се случва, виждат едни хора, които като че ли са превърнали собственото си оставане на власт в самоцел и най-вече принципа на подхождане към управлението на тази власт. Само те знаят от кое кранчета, че топлата вода да бъде безкрайно прост. Само те са прави и само те могат да променят нещата. Ако не са те, потоп. Такъв тип мислене сме виждали няколко пъти в българската политическа история. Това ще кажа, че не е нещо ново, по-скоро виждаме нещо не. От познатото добре старо. Едно изречение само. Само, че ситуацията в момента е такава, защото коалиционната формула е формулата на управлението. Борисов, когато имаше най-много гласове с ГЕРБ, не си позволяваше да управлява по подобен начин, а търсеше коалиционен партньор. Продължаваме промяната с 67 депутати, се държи с едно, ние трябва никой да управлява. Това е драматично с оглед на последствията и хоризонта, който имаме да гледаме. Това е липса на политически опит. Само задръжте да. Си мисълта. Асен Василев говори. Къде говори, да видим? Народното събрание. Да чуем. Може би. Това е въпрос на мандатоносителя. Как ще се сглоби мнозинство, така че да бъде прият закона за КПКОНП и да бъде избран господин Рашков за ръководител на тази комисия. Готов ли сте да предложите премиери от вашата политическа сила? Това трябва да бъде обсъдено с изпълнителни националния съвет, но продължаваме промяната, когато стигнем до този момент. За момента не сме там. Господин Василев, по думите на Георги си... Извинете, не чух. Не сме обсъждали варианти. Господин Василев, по думите на Георги Свиленски, днес в Победнете го е заявил, Георги Свиленски, че в тази програма, която вие визирате, е заложена възстановяване на отношенията с Русия и преговори с Газпром. Как ще... Това не бяха ли червени линии за вас? Ние и в момента имаме договор с Газпром, който Газпром не изпълнява. Ако Газпром започне да изпълнява договора, това, разбира се, трябва да бъде обсъдено от състав на Министерски съвет. А господин... Нотата да се изтегли. Отношенията с Руската федерация и към ден днешен също не са прекъснати. Има руско посолство в София и българско посолство в Москва. Благодаря ви. Господин Василев, как ще разговаряте с Има такъв народ? Ами да, това е изявлението на Продължаваме промяната след разговорите с БСП. Сега аз не знам дали изпуснахме някаква част от началото, но пак чухме антикорупционния закон. Бойко Рашков за главата на тази антикорупционна комисия. Той да бъде оглавяващия. И отделно от това се намеси щекотливата тема, меко казано, за Газпром и това, което ще настояват БСП да се възобновят договорните отношения, които ги имаме и са факт до края на годината. Давайте, господа, да коментираме. И за премиерите, че трябва изпълнителната комисия на Продължаваме промяната да се събере и тогава да се посочат имена. Аз по отношение на Газпром, само да кажа, винаги, когато имам възможност в ефир, го казвам. Не Газпром спря да работи с България. България спря да работи с Газпром. Правителството на Кирил Петков реши да не продължи да работи с Газпром, при положение, че условията, които ние имахме следствие на санкциите, действително имаше промяна. Плащането в рубли обаче биха казали. Ама нямаше нищо такова, господин Джова. Ние трябваше да продължим да си плащаме във валутата, упомената по договор, щатски долари, в сметка на Газпром банк в Швейцария, а те се превалутират за тяхна сметка. Това е всички го... Нали, не е новост това, което казвам. Други държави работят по този начин. Ако ви върна в политическия смисъл, ние да жертваме... това ще бъде ли препъни камък и между Продължаваме промяната БСП от това, което чухме от тази? Това е основен препъни камък за политическото оцеляване на Продължаваме промяната. Не виждам как не го виждат. Защото като сега е лято, топло е навънка, е 30 градуса, ама утре като стане студено, шефът на Булгаргаз каза миналата седмица, ако не се лъжа, в Народното събрание, че
газовите доставки са за юли са осигурени, за август се договарят, септември, октомври, ноември няма нищо. Освен дългосрочния договор с зелите, който покрива една трета от потреблението. Добре. И ти жертваш енергийната сигурност на държавата, за да защитиш собствените си политически възгледи, които са резултат на абсолютен инфантилизъм. Защо? В смисъл... Това е... Добре, е това каза господин Василев, ще е един от основните препъни камъни в разговорите и в установяването на консенсус и коалиция. А какво друго обаче ви направи впечатление на вас, господин Стефанов? Е как, какво? Отново позиционирането на комисията за разследване не мога да довърша този дълъг... Аз се наричам антикорупционен закон и антикорупционната комисия. Да. Спорно е дали антикорупционна комисия или е просто бухалка за страхуване. Отново фиксацията в тази комисия и в фиксацията с човека, който трябва да оглавява. То, императивно ни се казва, че ако не е Бойко Рашков начало на тая комисия няма да работи, няма да свърши работа и ние няма да участваме. Звучи ли ви като условие от продължаване промяната? Не е условие, това е императив. Разликата е още по-голяма. Те казват, че ако не е това, не е онова. И край. Ние не участваме отново, което казах преди малко. Съжалявам, обаче тези хора постоянно доказват по един и същ начин, че не се учат от грешките. Те си изискват от другите, вменяват им неща. Българският народ като сравнително мъдър и натрупал някакъв опит в битността си има много поговорки. Една от тях е онази за сламката и за гредата. Да не гледаш сламката в очите на този, с който се сърдиш, а да гледаш гредата в собствените си очи. Продължаваме промяната и изисква другите да се наместят по нея в политическото пространство. А мандата, който има другите партии в парламента, не им е даден от някъде свише, както твърдеше онзи човек високия за суверена, който може би обитава в метафизичното пространство, а от български граждани. Тези български граждани искат тези хора да ги представляват по тази и тази причина. Буквално финално едно изречение от двама ви. От това, което успяхме с вас заедно да чуем в тези минутка 2-3, какъв е извода ви? Че политическата... Защото пак се връщаме в началото. Политическата система не работи, тя е счупена. И поредицата от избори го доказват. Доказват го, не са, доказват и друго. Продължаваме промяната. Ако има едно добро нещо, което направиха, то е, че успехът в политиката не зависи от личността. Тя зависи от правилата. И понеже правилата са счупени, който и да дойде и завърши в Харвард, Кембридж, Оксфорд, едно и също се случва. Финалното и ваше изречение, господин Стефанов. Аз за системата няма да отида да кажа, че е счупена чак толкова далеч. Не ми се струва, не ми е толкова черноглед песимизма. Според мен правилата обаче са центъра на цялата работа. Институциите са тези, а не хората, които са важни, но хората работят в тези институции. Така че трябва нарочно използвам тази дума, смирението да стане водещия принцип на българските политици, да не мислят първо лице единствено число политиката в интереса на гражданите, които са ги изпратили там, за да решат списък с 1, 2, 3, 5 неща. Благодаря ви, господа. Беше ми много приятно, че с вас имахме точно възможността да видим и първите изявления от първия кръг разговори. БСП и Продължаваме промяната. След малко ще стопираме тази тема за момент, защото ще погледнем към вашия живот, уважаеми зрители, конкретно на възрастните хора, на пенсионерите, как ще се преизчислят пенсиите от 1 октомври, изобщо в тази сложна политическа ситуация, къде отива социалната политика. Всичко това ще си говорим с бившия социален министър Кристина Христова. Останете с нас.